Здравейте на всички, аз съм NoTanks, а в следващите минути ще направя един кратък unboxing на Plantronics GameCom 318. Едни слушалки, които идват в една доста компактна кутийка, която май няма да отворя много лесно. Опа. И също с не чак толкова трудно, колкото изглеждаше. Изваждаме ги за пластмаса. Да видим с какво са ни изненадали тези готини хора от Plantronics. Тук имаме някакво устройство, на които не съм сигурен. Опа, имаме тук един кабел, между другото тук виждаме User Guide. Вижте колко компактно направим. Може да се големи изключително много. Имаме още някаква книжка Safety Guide. Това е, предполагам, може да се отделя кабела, може да го включваме директно към телефон. Да, защото са с един жак. Очаквайте да стигнем и до там. Защото тук има още много неща. О, тук. Махваме това. Натахме се в кабели, драги зрители, но това е целта в крайна сметка, да видите как са опаковани, как са направени слушалките. Тук ще трябва да го скъсаме това нещо. Много да извадим тази джавка. Късаме. Това е целта. Unboxing. И виждаме всъщност това нещо, от което може да мютваме, предполагам, да, и да unmutваме микрофона. Имаме от другата страна усилване и намаляване, значи това е за микрофона, а за усилването и намаляването на звука. Да видим и слушалките как изглеждат на нашата глава. Отново обръщам внимание, че тук са мекички, плюшени. Така. Това е. Можем ли да ги, да, разбира се, можем да ги настроим, за да са ни по-удобни. Така. Това са добре. И ето го микрофона. С какво разполагаме тук? Този жак, който може да включим директно към нашия телефон, примерно. Ако искаме обаче да се включим към компютъра, свързваме с този допълнителен кабел и вече използваме на звуковата карта едното кабелче за слушалките, другото кабелче за микрофона. В общи линии, това са съдържанията на Plantronics GameCom 318. Доста леки, удобни слушалки, мънички и компактни. А това е нещо, което съдържа техния цял комплект. Ако ви е харесал този анбоксинг, цъкнете лайк. Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен. Чао, чао!